Здравейте хора, ние сме Али Старс. Парт 2 на втория ни къвър. Ден едно от снимането на къвъра, като в момента няма да днес няма да снимам. Как съм обула твоя панал? Ай, оправи са! Ще се да оправя, трябва да свърши. Абе, няма! Днес ще имаме пробно снимане и отиваме на Zoom да го направим, така че ще има да ви вземем с нас още от днес, за да видите целият процес и утре снимаме къвъра. Трябва да тръгнем по принцип. Сега, веднага, по принцип. Добре, хайде, взимаме ви с нас и си тръгваме назад, защото ще закъснем. Здравейте, гайс, значи в момента сме на... В момента сме на Zoom и чакаме да тренираме с нас на огледалата. И се надяваме никой да не ни изгони. Да, идва. Да, хора, чакаме си момичета да ни дойдат и почваме. 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тя ще ме набие! Хора, изгониха ни, защото... Защо не изгониха? Защото не се дойдоха. Вършихме репетицията с нашия фотограф, видеограф и сега сме под Zoom, за да направим някакви снимки с фотоапарата, да видим как ще изглежда. И да ще ги правим с фотоапарата или с iPhone. Let's go! Кажи две думи за влога ни. Ще кажа... Ами утре снимаме. Същата физиономия. Здравейте, гайс, с мен сме на Zoom и всички имат състезанията, всички са на Zoom. Кажете здрасти на влога ни. Ден 2. Нямаме го снимането. Сме отдолу и сме с хиляди кейпъл групи други. Скъпо се вида. Ами не. No. Because you know pussies. Yes. Снимахме къвъра и сега снимаме снимки. Сега ще снимаме Вая. Вая. Сега снимаме Вая. Вика, той там отзаде някъде. Не мога да зума. Здравейте хора. Опа, часът в момента е 6. Здрасти хора. Аз съм security мама. И ще да правим снимки. И снимахме къвъра.
Добре, че снимахме кавър, сега правим снимки, после трябва да направим още едно видео и няколко тиктоци и сме готови. Я, Вики. И двете сме кадрови, гайс. Той не ни каза, че сме плашещо еднакви. Да. Нито преди сме двете повече, отколкото с Антония. Тази е окей. Моя си ги харесва. Тази е окей. Тази ми харесва. Тук беше много яка човек. Дари, как е нашия фотограф? Много съм доволна, че няма да го снимаме повече. Бая, ти какво искаш да кажеш? Ще се прибера. Много исках да го снимаме горе, но просто времето беше срещу нас. Така е. Но вие сте по-силно време. Yes, TV. Прави така. Фотографките. Excuse me. Are you minded? Do you? Какъв си ти? Някакъв чичко си. Да, ми харесва. Oh my god, it's amazing. Хора, станах за качалка. Last but not least е Антуретка 21. Ние сме трите въта, тя не е в нашия клуб. Така е. Трите въта. Go. Тя по принцип те завижда на честа. Покажи какво искаш да е тя. Тя иска да е така. Тя иска да е това. Тичай! Тичай! Не мога да тичам!